по сигнал на бдителни граждани видяхме несъответствие на два знака на кръговото към Рилци. Вие давате ли указания, следите ли как поставят знаците от пътно управление от общината? В принцип, организацията на движение се извършва от стопана на пътната мрежа, съгласувано с нас, разбира се. По отношение на този сигнал, който ми предадохте в момента, веднага е сигнализирано областно пътно управление и даже в момента има техни служители на място да констатират съответно, ако има несъответствие. След проверка се оказа, че знакът е поставен правилно, но някой, незнайно защо, го е завъртял.